Ето аз обявя с Борисов, това е квалификация номер 2 за Пловдив Pro Round, RX Main. Като си готов, давай. Браво! Заключвай. Хвърли. Успешен опит на 130 кг, 20 кг лост, 15 кг диск. Я го смук. 15 кг диск и още един диск. 200. От сам. Същото. 15 и 2 20. Оставя 100 кг на штангата за тягата, 15 кг диск, 20 кг лост, 50 кг на штангата за шолдър товърхеда. Височината на кутията е 61 см. Минай, бърка! Още 35 секунди, брат. Да, си я дръпнеш малко, да не ти пречи на клетка. Вижда се много, да. 10 секунди. Три, две, едно, ти си. Едно, две, три,
5 минути и половина са минали. Петички. Едно, две, три, четири, пет. Шест, седем, осем, две, три, изпри се, изпри се. Девет минути са минали. Ама девет с първите две, значи седем. Айде, три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Четиринадесет.
15. Devet minut sem minal. Imaš novo vreme. Павка, не знам, не знам. Дай назад. 29. 30. Половината. 10 минути и половината. И 30 секунди. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Още 20 бройки, брат. 11 минути и 30 секунди са минали. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Хайде ги разиме, само 10. И едно. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. Градите! 60. Край.